И така, твой ден продължава. Казвам добро утро на Момчил Инджов, който е журналист, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Здравейте, господин Инджов. Радвам се да ви видя и да ви чуя. Връзката ни е прекрасна. Добро утро на всички. Кажете ни, с вас ще коментираме, разбира се, всичко, което се случва в Украйна, реакцията на Европа, но ми се ще да започнем нашия разговор с онова видео, което направо ни разтресе всички нас и в социалните мрежи. Една жена, аз я определих като смела жена под някаква форма, с плакат срещу войната в Украйна, която влезе на живо в ефир по време на новините на държавния руски първи канал, застана зад водещата на емисия. На плаката беше написано, цитирам, не на войната, не вярвайте на пропагандата, тук ви мамят. Целият свят го видя. Целият свят го видя. Хиляди са вече сигурно хората, които споделят този отказ от емисията новини на първи канал в Русия. Какви са реакциите при вас всъщност? Какви са реакциите в Европа? Има ли вече такива? Прави ли ви впечатление? Нещо по-различно? Реакциите са както винаги на възхита, защото Русия все пак има своите умове. Русия може да е управлявана от човек с... от тиранин и диктатор, нека така да си кажем направо нещата. И в много, много големи периоди от историята си е била управлявана от такива хора. Но Русия винаги е имала своите умове, светли умове, своите дисиденти, които са се противопоставили. И са се противопоставили по такъв начин, че целият свят да ги запомни. Само искам тук да отбележа за нашите зрители, защото те не знаят, вероятно и вие няма да го кажете от някакъв вид, ако щете и професионална скромност, че вие сте българският журналист, който е направил последното интервю с Борис Немцов. Тоест последният български журналист, последното който е интервюрал Борис Немцов. Да, опозиционер, всички ги знаем кой е Борис Немцов. С него. Да, така е. Сега, какво значи? Няма какво, за съжаление, това не е повод, не е нещо, за което да се гордея, защото бих предпочел Борис Немцов да е жив, пък аз да не съм го интервюирал нито веднъж. Аз съм го интервюирал два пъти всъщност. Първият път беше 2011 година, по случай 20 години от августовския пуч в Москва. И втория път интервюто беше публикувано през октомври и ноември 2014 година в списание Клуб Z. Не случайно отбелязвам този факт, защото очевидно е, че вие сте човек, който познава и онази част от обществото в Русия, която се противопоставя на политиката, водена от Владимир Путин. В този смисъл и в това видео, което видяхме, кажете ми, очаквате ли руското общество под някаква форма да се изправи и да застане срещу тази политика към днешна дата? Мнозина анализатори казват сега с тези финансови санкции, като че ли този процес ще се задвижи още по-силно? Ами как да ви кажа, прекалено обществото там не е толкова обединено, както в държави като Чехия, като Словакия, като Унгария, като Полша дори. Много често там нещата остават на ниво едни светли умове, които се откоряват на всички, но те са един прекалено малък процент. Те са прекалено малка част от обществото. Огромната част на обществото от обществото е заспала. Тя се страхува. Не забравяйте кой управлява от тази държава. Не забравяйте периода на Сталин. Това са 30 години. Там няма, на практика няма семейство, което да не е дало жертва на Сталин. Може да не е бил разстрелян, но поне е бил арестуван. Може да е прекарал 10 години в лагер, което 10 години си е било нещо напълно нормално. А там все още в Русия, за голямо съжаление, все още е разпространено поверието, как да го наречем, по-добре сигурност, отколкото свобода. Много хора там предпочитат сигурността пред свободата. Друг е въпросът, с много хора съм разговарял и съм спорил и съм ги питал, добре де, къде е тази сигурност по времето на Сталин? Къде е сигурността? Че не можеш да заспиш, защото очакваш всеки момент да почукат на вратата ли? И умираш от радост, когато почукат на съседната врата посред нощ, а не на твоята, за да отведат съседа, а не тебе. Това ли е сигурността?
Така че ще ви припомня случай от 1968 година, когато след смазването на прашката Пролет с танковете, 7 човека излизат да протестират на червения площад. Те всъщност са 8, но за 8-я човек не се знае много, защото това е една майка с малко бебе, която останалите участници бързо са скрили, за да не бъде арестувана. Един от тези достойни хора, аз го интервюирал също, казва се Павел Литвинов, емигрант в Штатите от много отдавна. Но пак останаха 7 човека, не повече. Една огромна част от обществото го премълча това нещо. Така че и сега ще бъде така. И сега ще бъде още повече, сега ще плъзнат и опорките. Да, не сте оптимисти, ще се промени. Сега ще прочетем, аз очаквам, нали тя казва, че тя полуукраинка, полурускиня, нали така? Да. Тази журналистка Марина Овсянникова. Точно така, да, в записа си в социалните. Сега не, няма да се очудя, ако открият дядо нацист, надзирател дали в Треблинка, дали в Собибор, или разстрелвал евреи в Бабин Яр. Сигурно пък по руска линия ще бъдат някакви кулаци, роднините или кой знае какво, но това очаквам. Сега ще започне една помия да се излива. Също не, много бих искал да не съм прав, но опитът учи на точно обратното. На финал на нашия разговор, понеже времето ни приключва, ми се иска освен тази тема и тази жена, която обсъждаме към момента, която смело излезе със своята позиция, да ни кажете, оптимист ли сте за предстоящите преговори днес? Те продължават. Междувременно разбрахме, че 7 часа са продължили преговорите между Съединените щати и Китай за Украина. Как ви изглежда тази цялата ситуация? Ами не съм особено голям оптимист, тъй като Путин е решен на всичко. Той очевидно няма друг полезен ход, освен друг ход, който да продължава. Единственият възможен вариант е, както казват много анализатори, много политолози, които са много по-осведомени от мене, е единственият вариант е той да бъде свален от собствения си кръг. И надеждата е именно там, дали чрез санкции, дали след всичко друго, да се породи недоволство в собствения му кръг и той да бъде свален. Ами не забравяйте, че и Тодор Живко така беше свален от собствения си кръг. Всеки случай не е нещо ново. Благодаря ви много за това, че отделихте време да се включите в нашия ефир. Имайте предвид, че ще ви търсим отново. Интересна е и реакцията от страна на Европа. Обсъждат се и новите санкции, които трябва да влязат в ход. Така че държим връзка с вас. Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. А сега